Здравейте, това е моят следващ клип. Извинете, че не съм качвал отдавна, но нещо се получи и така стана. В този клип ще ви покажа как да си направите анимация. Така. Изтегляте, ще има линк в описанието за сайта на тази програма. След това, като се изтеглите, я пускате и пускате това, Run. И това го оголемявате, това го делитвате, Options и го правите на 1100. А това го правите на 500 и започвате да правите вашата анимация. Ами и тук момент, тук съкате това и влизате в Pivot 3, Stick Figures и си избирате нещо. Аз, например, ще си избера... имам идея. И то голяма. Ще взема това. Сега ще ви покажа как се направите. И ще го направим 40. Сетите се за една готина идея. След това ще взема този Stickman. Вие може да си го правите както искате. Аз просто съм измислила едно нещо. Така. А тук още един човек. И след това ще взема това. Ето това. И след това, тъй така, това ще дам. Ето ще дам назад. Това ще го сложа тук. И това така ще го направя. И ще го отсветя в жълто. Все едно пушката стреля. Ще сложа още едно. Така. И ще го направя на жълто. Next. И натискате с Next време за първа част. Това, за да ви е малко по-бързо, го правите на 4. За да ви е бързо, правите на 4. Ако много бързо искате, го правите на 1. Ако искате да ви се забави на 12 или 15. Така. Next frame. Аз колко го правих? 4. И това 4. След това ще поставим още едно такова. Ето тук. Next frame. Това е of 4. Опс. What the fuck? Color. Така. Color. Окей. Айде. И така го поставяте. Color. И правите на жълто. И ако това е... Да. Next frame. 4. След това слагате още едно тук и го правите на жълто. Next frame. 4. И цъкате Next frame. 4. И така човека ви пада. И така се пада този човек. Ето и така. Смешно. Само да го мръдна на тук. Next frame.
на 4 и тия ги местите и тук. Че може да, а като делитвате, можете да делитнете другото. И така правите. И цъкате Next Frame. Правите го на 4. И сега идва готината част. Това го правим на... Тук го правим на 6. Не, хайде на 10. Или на 18. И го слагате тук и го правите червено. Ето. Next frame. 12. Опс. Ще го направя на 12. И след това цъкате файл, Save анимация. И аз си ги сейвам тук. Това го правите на GIF. И се кръщавате както искате. Аз ще кръстя. Убийствата. И пишете .gif. Save. Окей. И готово. Сега ще ви покажа, че работи. Това се махате от тук. Отваряте тук, където сте го записали. И ето го убийствата и ето. Ето. Смешно. Да. Това представлява. Можете да го качите. Ето. Смешно. Да, готино да се правиш анимации. Например, има един Jurassic мод, който има динозаври и така се прави динозаври. Е така, пивот с Dinosaurs Battle. Да, мисля това да е за този клип. Надявам се да ви е харесало и до друг път. До скоро!